вика, ще ме стреля, вика, там пред гостите, вика, защо разваля сватбата на хората, бе? За ръката нещо и после ми вика, здрава ръка, вика, личи си, че е купала. Не пише Соник. Соник. Що? Защото пише Соник. Пак се го заврява на човека лицето. Сейта. Не, Антон. Брат, да видим кои са в белия, които черни. Не, ама аз ще си вземам с моите, кома да си имам. Черно няма. Само били. Да. От заря е готова да се може. А сега баща ти ще може да го оплача. Само чакай. Абе, я си змия тук. Само на костюм може? Не. Не прекъсвам, не съм спокойна. Да, 200 грама отгоре. Да, 200 грама раз. Моля ли? Му да е 50 грама по-малко, като изложи пръще. Той сега ще го запълни последното. Дари, аз качи ти така. Той ще ми изкара 52-200. Да се качим. Нали накрая ма радваш, да играеш. Рекорд на профи, защото аз съм аматьорски, имам 300 мача. 300. Защо не е 6? Моята е. 52 килограма. и 800. Като пинеш малко води, дръчи, виж. Чекам долу и скине. Трябва Санти да скине 500 грама. Ревация от 500 грама. Чекам да видим. Константи трябва да...
Ti si preso? Спирай. Значи трябва да ми като знам, че ти не снимаш и не смешно и въобще не се правиш, че Това е шоу. Тия част съм много жаден. Не, бе. Сега ще си я дам, чакай. Да, стих. Dopo papà pensava a quello che fare la sua. Лакта пца. Защото това като са на мокри, това е такова, виж. That's that motherfucker right there. Защото ще има... Мисля, че тази... Мисля, че тази зелена мрежа няма да е трудно да се... Бързливат. Така. Сел, че си болен от нещо. И аз така. Така разсягам бавно. В началото направо ми се такова, ми се сърдеше, ви каре, бе, загрей, бе, сега ще излезеш се пресечеш, викам, не бе, ме така ще е добре. Се защити за 100%. Не, за тия традиционно лайка. Доста. Мочи мащаб на едно не бърза кола. You go to professional gala, so you need to have an agreement with the promoter. This is my opinion. Because here is 1 or 2 minutes. One is 3 rounds, 1, 5 minutes. 5 rounds, 1 minuto. И според мен тя щом толкова мрънка, защото те първо искаше да е по 2 минути. Викам как, 2 минути е обявено, пък по 3. После вика 2 минути почивка между
Викам чай, викам А някакво те по 2 минути Да. да. А човек друго по 2 минути са. Теодора за 2 минути мога да възстанови може и да хапне нещо между рундовете. Ти с 2 минути почивка. Махна тия гръмбача. Сегодня ночью сон приснился. Я бил на пути все. И как кондейки. Но так и так не желаем. После побега мусорились. Да. Здравейте! Само викам, това няма нещо само. Благодарности на община Стара Загора, Павел Формуина, Градус, Алинекс, Старый капитан опускается собаку, помидоры скульптуру, на дороге гладкая, десятый успех, нагадала бабка, сочный дым, выдыхаем сладким по старой. Слушайте, това ако не се знае какво правите, звучи много странно, а знаете. Уходил побег, как лютый волк рвал на пути все. Цветы всегда, и тут легавые на кипе. Не досчитать, цветам ушел он без помех. Не важно, сколько там накинут. Човек, това си мирише в Тайланд на всичките мачове с младия така. Опять под планом мечта, как что такое Марья Ивановна. Мне казалось, это не быть, что нереально. Нажить и стилить все то, что сейчас нелегально. Все, что видели руками, Разъебават майката вече. В смисъл... Иногда хипочно, пока не сравняет с землей. На белом покрывале января. Погода января. На белом покрывале января.
И пак идем също малко отвън. Да. Айде напред, Йоан. Да. И пак за добре. Да, хваща. Да. Ай, срещи с предния лапът отвънка. Да. Да. И пак. Да. И пак. Да. Пак. Да. Пак. Да, и предния лапът говори. Пак. Да. Ай, виж. Да. Пак. Да. Добре. Да. И пак. Да. Сама. Шампионка на Испания, победителка в 2020 година, състезателка на One Championship с треньор Марио Кирилов, висока 170 см, тегла 52 кг. Моля вашите силни аплодисменти за Теодора Кирилова! Да. Да. Хващай го това. Помогнай, хващай го. Да. Браво, подлагай точката. Затваря. Да. Да. Да, браво, браво. Браво, моето лице, браво. Браво. Да, браво, браво, точно така. Ай, брой уши, Гери. Брой уши, Розо. Браво, браво. Затваря, не й давай. Да, не й давай дистанция. Затваря постоянно, да. Тяло. Ай, рите малко. Да, браво. Браво, и рите друга. Комбинация там, ръце. Като е въжете. Работи повече в Рокстар, да.
Срещай! Работи, нали, с филм, сядаш, 6 дама и тогава след колкото държи лактите, между ръцете. Загражда обаче да става и да се пише много. Моят да. Най-добре. Да! Да! Точно така! Да! Да, то затваря, да! Да! Ама удрай! Ай, задната търси долу в трупа! Фин, дълга задна долу! Давай! Дълга комбинация, да! Седи! Затворена бокс, колена и лакти! Кембе. Чай си твоя кутова. Чакай се плавно. Браво, Тери! Майко не го видя. И така, победител с нокаут във втория рунд Теодора Кирилова. Световната титла е в България. Световният пояс сега ще бъде връчен. Аплодисменти! Аз не обичам да говоря, говоря съм в действията. Първо благодаря за това, че залата е пълна, защото сте дошли тук да подкрепите всички български бойци. Благодаря на организаторите, че успяха да организират тази титла да се изиграе тук в България, защото все пак друго да играеш пред родна публика, нали, а не в чужбина. Всички, които се качват на ринга, знаят какво усещаме. Дам на търг моя тениска. Пожелавам на никой родител да не му се случва това нещо, да не може да помогне на детето си, защото, за съжаление, тези родители не могат да помогнат сами. И призовавам всичките, които имате възможност, дори с нещо малко, поне да бъде от сърце, да помогнем на това дете, защото, за съжаление, той е болен от много рядка болест и се нуждае всеки месец от различно лечение, което е непосилно за техните родители. Това е моят призив към вас. Пожелавам ви светли празници. Браво, Тери! Марио, си направим снимка. Айде! Тук може да си. Много добре. Аз много всички. Хубав лакът да признава. Аз въобще видях как е изпращата беше Много беше лакът. Бам! Вътрешен бе. И после отгоре. Отгоре бе и отгоре. Вътрешно направо. Вътрешен и после отгоре от дърхето. Оставате. Давай, Аз очаквах да няма. Аз очаквах да няма. Венчо, моята е. Ама как я прави сталата, направо. Тя в момента, в който ставаш и вече се надуваше, бе. Така, тук обаче беше книжал. Това бати съдиста. Дай служи просто щетинска. Ма като започваш ще Да. Не бе, те ми казаха, тя на Таймари в втория рунд ще сложи това. Предколедно са нормално. Аз затова ще ги пусна, човек, защото... Можах да я сцепа обаче. Мама ти, така че... Поне на дух.
Баяна дух, между другото. Добре, бе, само аз не го видях.